Господин Стефанов, някакво думи само за мача. Доволен ли сте от това, което показа България? Не успяхме да победим. Мисля, че много по-добре играят сега нашите младежи. Имахме много, много положения, които не можахме да ги оползотвориме, но съм доволен. Играят момчетата, борят се. Има ли бъдеще този отбор и може ли той да се бори за класиране на европейско? Ако беше тук Янис Карабельов, ако играеше и малки от Пирин, мисля, че щехме да победим. Стефан Велков игра цял матч. Доволен ли сте от неговите изяви? Аз мисля, че беше най-добрият на терена. Малко извън мача, но вчера от Левски обявиха, че ще ви съдят за клевета. Как ще коментирате това? Ако се съди за народна песен, нека да ме осъдят. Некой има ли осъден за народна песен? Иво Тонев каза, че това са клевети. Което казах... Тодора, тя е много хубава народна песен. Вие на вас не ви ли харесва? На мен ми харесва. Аз лично, щом иска да ме съдат, да му съдат. Да видим кой съдя ще му съдя.